Здравейте, пичове от YouTube! Аз съм Dark Necrosis и днес играем в Тулегит с Дамионе 12 или по-точно с Аз съм Дамян Кушев. Сега почваме. Чач, вие сега играх League of Legends. Ой, майка. Съжалявам за псовник, просто ексера тук е много изнервен. Играем на ексера джунгъл. Спри сега малко, бе, трябва да имам преднина пред тебе, бе, да се пак. Снимаш ли? Да. Той фалса. Мъкни с това чорапче! Бах ти баваме тук с някакви чорапчета се е побъркала. Ако се чува тъпо да ми става някакво. Майко. Аре ще ме чакаш пак те. Проект, продължаваме напред, правиш който стигне първи до финала. Това се знае, че съм аз, защото накрая има един джъмп, дето хора са... Опа. Ще паузирам докато стигнем до там. Окей, хора, епик момент. Давай хора са. Пичовете с преднина, давай, пичовете с слушалка с преднина. Ще използваме фърса за щит. Давай напред. Давай, Фада. Давай, бе. Давай. Окей, тук има лесно скипване така. Окей, връщам се и там. И окей, стигнахме така. Фърса нека се мъчи. Тя тук може би на най-яката част. Не, за мен е джъмпа на най-яката част. Джъмпа е супер тъпър. Когато има пинки. Ей, да му стигна. Ще настигнеш, ще става. Така. Сега ще ви кажа една тактика. Трябва да използвате и тия високите, скачате и да се ударите в тях. Е така. Види, бе. Типа, къде фейлна, боже? Тук ми една от частите целия мап. И окей. Са. О, не има хора на джъмпа. Това тук го мразя най-много хора. Сега, нека ви обясня тук, като има хора, са бутат постоянно от джъмпа. Но те е поне за това. Това тук мен най-много ме страх на тази част да ми фейлна. И аз супер много го минах това. Да, е там си. Ти мина ли го това, бе? Оле, бошкей! Боже, дай така, така. Така. Окей, вече съм на джъмпа, хора. И ще се върна кога стигна нагоре. Окей, а сега това не е трудно. Не. А така ще има тук просто трябва така е прецизно. В последния момент скажете. Айде. Това тук някой път първи път на... Бах ти! Абе стига, бе! До кога ще мълча? Пуска ми вече. Ма съм бил много зле, бе. Ай, бръсница. И така, хора, понеже
го минах и ме кикна, преди да цъкна табелката. Ами, реших това да е края на клипът. Надявам се да ви е харесало. Коментирайте, оценявайте, абонирайте се за страницата на FDS, която ще е отдолу и чао!